Айде, няма какво да се чака. Заставаме, оправяме си Suicide No Hander. О, по 360. О, ще да падна. Барче, както винаги. Това нещо, тап. Фейки. Добре, сега да побързаме към... Да погледнем камерата. Да. Добре ли си? Да. Слагаме. Правим се. И... може да продължим. Памп. Вентур даун. Так. И какво да направим? Тъбок пак. Засилка. 360. 180 минал почти.